750 състезатели от 24 държави, между които Аржентина, Кения, Марокко и САЩ, участваха във второто издание на Маратон Пловдив. Трасето премина като панорамна обиколка край забележителностите на града, а общият награден фонд бе 15 000 лева. Шампионка на полумаратона стана добърчлийката Радосвета Симеонова с безупречно бягане от 1:21, изпреварвайки Хелени Кимитай от Кения с 4 минути. При такава силна конкуренция първенството е било неочаквано за Радосвета. Силната конкуренция прави добрия състезател. Затова се реших, участвах и наистина, когато една победа е неочаквана, е много голяма радост. Много елитни бегачи. Бегачи, които обща им бройка в целия маратон беше 150 души от 24 държави. Това е първата и победа на полумаратон, затова е и още по-ценна. Както всяка победа, това означава изключително много за мен, понеже само аз се знам колко усилия съм вложила в тренировките, колко време ми е трябвало, колко желание. Тя тръгна уверено и с амбицията да постигне личен резултат. И наистина изключително много се радвам, че победих в полумаратон Пловдив 2017. Може би това е най-добрата проява, на която сме участвали до момента. Следващият старт на състезателката на клуб Добруджа 99 Радосвета Симеонова ще е на маратон Варна в неделя. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.